Не надо да биеш Роси. Найди де. Бах ти майката. То с много HP, бе. Бах ти дебеля. Много е дебел. Ех. Трябва да го переваш. Какво? Виж го, бе. Говно. Ударя с тебе. Следните ми са побавни. Да. Ще удари. Ей. И за кейф като ударя, обаче да е расъл. Ай, дай. Кой го отбой, бе? Майка ти, бе. Аз ще удари, внимай. Ой. Найс. Мале. Абе, Анди. Майко, Роско отмъстих направо. Айде, бе. Мале, ти го разцепи това, бе. И квар си даде. Давай, не Чего? Кой няма авка, брат, виж го. Бах ти шмаката. Това е бобото.